Здравейте! Аз съм Емили, това е Пламен, китаристът ни... Народният будител. Китаристът ни, това е последният ми ден, който ще съм при него и при баба в Англия. Утре с нея, с баба. С баба си тръгваме. Тук по-скоро тя ще ме вкара в България, после тя ще се върне. Да, и нямам на два пръста лак. Тук що се лакираха. Така, добре, сега, чакай сега. Така, сега той ще изсвири преди 2 години в неговия канал в YouTube. Той постна видео как аз и той, по-скоро той, пя и свирише, аз само се отварях устата така и така. И сега ще го направим пак същото нещо, да видим разликите между двете години. Така. Добре, да започваме. И старт! И да се свири на китара, не беше още занаят. Созопол беше малък град, а разпевен световно не е познат. Дължени години рок-н-рола беше млад. Дължени години рок-н-рола беше млад. Роки, роки, и покорявах сърцата на момичетата от 4-ти клас. Мене! Всички казваха за мен, първата следна звезда е роден. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Народни будители малко остаря. Също снах стара курорт и предлагах хотелски комфорт. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Блажени години, рок-н-рола беше млад. Колко нощи бе си запускали тази урок. Колко сами, че сме яли, нямахме пари. А без пари не пускат в хепи ресторант. Дори и най-добрия музикант, като Криско. Блажени години, рок-н-рол беше млад. Блажени години, рок-н-рол беше млад. Като мене! И сега, когато идва края на песента, когато рок-н-рола ни върна в младостта, нека всички, нека всички пляскат сърце, благодарим ръце, сърце, блажени години, рок-н-рола беше млад. Като мене! Блажени години, рок-н-рола беше млад. Рок-н-рол! Ай бе, Пламене, не се научи да свириш на тракти, да. Това беше от Пламен китариста и мене младата звезда. Разбира се, къде без мен. Това беше от нас. Не забравяйте да дадете лайк на видеото. И да се абонирате за канала му долу. Като се абонирате да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато той качи видео, макар че рядко се случваме. Нали?
А, не, тя чува всеки ден. Точно, всеки ден. Ето. Да не пропуснете никое видео. Никое видео. Гледайте предишните ми видеа. Имат повечето видеа. Мисля, че не съм много сигурна каква му е канал, какъв му е канала. Но повечето видеа са с музика и хумористична цел. Забавни. Някои са по... драматични, по-важни, така казано. Но няма значение това, важното е, че аз пак бях там и пак приветствах каналът му така начин, по-хубав начин. А между другото, през цялото видео аз бях клекнала, защото вижте колко съм висока, аз бях ето тука. Тук. Нямаше да ми виждате половината лице. Затова аз прикляках, за да ме виждате. И седнах по едно времето тук. Но заряд. Но малко. Добре, пак повтарям, абонирайте се, харесайте видеото. И това беше всичко от нас двамата. До другия ден. Чао!